Човечеството винаги се е занимавало с измисленето на нови начини да се самоунищожава и е създавало все по-жестоки оръжия за убиване. Когато се появиха ядрените оръжия, всички мислеха, че вече е свършено. Вече не може да бъде по-лошо. Какво ли може да бъде по-ужасяващо и смъртоносно от ядрена експлозия? Но реалността показа обратното. Човекът продължи да търси още по-брутални оръжия. Здравейте на всички! Един от плодовете на тази самоунищожителна мания беше развитието на термобаричното оръжие, по-известно на обществеността като вакуумна бомба. Можете ли да си представите как самият въздух около вас избухва и се запалва? Много хора вече не трябва да си го представят. Те са преживели този кошмар на собствена кожа. Поздравявам ви, добре дошли в нашия канал, а сега ще ви обясня стъпка по стъпка как работи това ужасяващо оръжие. Готови ли сте? Нека започнем. Какъв е термобаричният ефект? Преди всичко е важно да се разбере основното. Името вакуумна бомба не е измислено от инженери, а от хора, които са станали свидетели на експлозията. Свидетелите съобщават, че в момента на детонацията изглежда сякаш самият въздух изчезва. Пространството се изпълнило с пламъци и веднага всичко рязко се сринало навътре. Било е сякаш абсолютната празнота, истинско вакуум, самата тя гори. Разбира се, там нямало истински вакуум, но усещането било точно такова. И това впечатление не се появило случайно. Принципът на действие на термобаричните боеприпаси често се нарича обемна експлозия. За разлика от обикновените бомби, по-голямата част от експлозията не се случва вътре в самото устройство, а директно във въздуха около него. А първата фаза е сравнително слаба начална детонация. Целта й не е да унищожава, а да подготви средата за следващата фаза. Във въздуха се освобождава облак от горима смес, под формата на изключително фин аерозол. Той се разпръсква за части от секундата, прониква в пукнатини вътрешни пространства на сгради и дори зад бариери при висока температура. Тази смес веднага се изпарява и се свързва с кислорода в атмосферата. Самият въздух около целта така се превръща в част от предстоящата експлозия. Експлозиите на домашен газ в затворени помещения могат да предизвикат подобни явления. Разликата е, че в домашния случай става дума за трагичен инцидент, докато тук всичко е хладнокръвно, изчислено и планирано. С други думи, ако някой пусне запалена клечка в този адски облак, реакцията ще бъде мигновена. И така започва втората фаза. Истинската термобарична бомба, разбира се, не може да разчита на случайна искра, за да функционира. Как иначе би било възможно да се запали с хирургическа точност в средата на облака? Затова там е предварително инсталирано второ детонационно устройство, чиято задача е да запали сместа. За да се осигури безупречно запалване, са програмирани няколко детонатора да се задействат едновременно или с малки времеви разлики. Втората фаза, сместа от кислород и гориво, започва да гори и температурата в епицентъра на експлозията може бързо да достигне 2000 до 3100 градуса Цельзий. Същевременно се повишава и налягането, което може да достигне 20 до 40 атмосфери. Резултатът е възникване на изключително силна ударна вълна. В заключителната фаза изгарянето на кислорода и бързото разширение на прегретите газове създават зона с ниско налягане в околното пространство. В тази зона налягането на въздуха пада драстично под нормалните стойности до само 30 до 80% от обичайното атмосферно налягане. Така се появява ефект на всмукване, сякаш пространството за миг се срутва в себе си. Рязката промяна на налягането е това, което разрушава конструкции, смачква белите дробове и предизвиква ужасяващото усещане, че въздухът е изчезнал. Разлики спрямо обикновена експлозия. Първо е важно да се каже, че физическите явления, свързани с експлозията на вакуумна бомба, не са просто трудно разбираеми за обикновените хора, но дори и експертите не могат напълно да ги обяснят. Затова около термобаричните оръжия циркулират много погрешни представи и митове. И един от най-известните е впечатлението, че термобаричната експлозия се държи като живо същество, което ловува своята плячка.
Това е така, защото ударната вълна, създадена от този тип експлозия, прониква дори в най-малките кътчета на затворено пространство. Резултатът е усещането, че в помещението просто няма къде да избягаш, докато експлозията на обикновени боеприпаси приключва за миг. Ударната вълна на термобаричното оръжие продължава по-дълго. Този ефект се усилва особено в затворени или полузатворени пространства и в големи закрити среди. Освен това, може да създава изключително високи температури. Именно заради тези свойства, този тип оръжие е толкова ефективен в градски райони, в пещери, укрепени укрития и окопи. На открито обаче ефективността му рязко спада. Ударната вълна на вакуумната бомба буквално се промъква през всяка дупка или процеп между сгради, укрития и къщи. От тук идва и мрачният мит, че вакуумната бомба следва жертвите си като живо чудовище. На практика бягството от вакуумна бомба, пусната от височина, дори при укриване в окопи или укрития, е практически невъзможно. Физическите свойства на термобаричната експлозия се използват и за предизвикване на вторична детонация на противопехотни и противотанкови мини. Когато тази прегрята ударна вълна премине по земната повърхност, тя може да активира тези мини. Термобаричните оръжия наистина имат по-голяма ефективност от обикновените взривни вещества, но медиите често преувеличават техните действителни ефекти. Честа грешка е твърдението, че само 30 или 40 литра разпръснато гориво имат същата разрушителна сила като стотици килограми трутил. Вярно е, че при еднакво тегло ефективността на термобаричния заряд може да бъде многократно по-висока. Твърдението, че е 10 пъти по-силна, обаче е явно преувеличено. Високата ефективност на вакуумната бомба има сравнително прост мотив. При обикновените експлозиви енергия се разпределя в различни форми – ударни вълни, осколки и кумулативен ефект, докато при вакуумната бомба почти цялата енергия се концентрира върху създаването на ударната вълна. И тук възниква естественият въпрос – защо тогава не се използват само термобарични взривни вещества? Отговорът включва етични въпроси, но и физически ограничения. Експлозията на вакуумната бомба работи само във въздуха, под вода или в земята не функционира. Липсва ключов компонент – окислител, т.е. кислород. Освен това, ефективността на вакуумната бомба силно зависи от правилното създаване на облака гориво, което може да бъде значително повлияно от метеорологичните условия. А ако количеството експлозив е малко, ефектът на термобаричния заряд рязко намалява. Има преносими оръжия с този тип заряд, например някои ракетни системи, но при силни авиобомби, способни да унищожат голяма област, размерът остава ключов фактор. На открито важи, че колкото по-малко е количеството експлозив, толкова повече обемната експлозия губи ефективността си. История на разработката. Произходът на вакуумната бомба се проследява чак до периода на Втората световна война. Тогава инженерите на нацистка Германия започват да се интересуват от явления, предизвикани от експлозии на въглищен прах. Те дори провеждали експерименти, за да възпроизведат обемна експлозия в тунели с устойчиви стени. Ефектът от експлозията бил впечатляващ, но на открито резултатите те оставали далеч от очакванията. Освен тези ограничения, с приближаването на колапса на нацисткия режим, нямало достатъчно време за пълно завършване на проекта. След войната, резултатите от тези германски изследвания били предадени на съюзниците, но тогава не предизвикали голям интерес. Счита се, че първите, които започнали сериозно да инвестират в практическата разработка на вакуумната бомба, били Съединените щати. Много документи посочват, че по време на войната във Виетнам възникнала необходимостта от създаване на площадки за хеликоптери в средата на джунглата. Идеята била да се използват взривни вещества за премахване на растителността и изравняване на терена. Така през лятото на 1969 година за първи път в бой била използвана обемна детонационна бомба, която по-късно станала известна като термобарична бомба или вакуумна бомба. Считало се, че 2 или 3 такива бомби, пренасяни от известния американски хеликоптер Ирокез, ще бъдат идеални за тази мисия.
Известно е, че по време на война технологичният напредък обикновено се ускорява с изумителна скорост. Казва се, че именно от тези бомби, предназначени за изравняване на терена, бързо се появява легендарната Blue-82, известна като косачка. Тя се смята за прототип на съвременните вакуумни бомби, като името й е пълно с ирония. Въпреки това, истински широкомащабни и сериозни изследвания върху термобаричните бомби започнали едва през 80-те години. По това време военните и политическите стратегии търсели алтернатива на ядрените оръжия, способна да поразява противници, скрити в силно укрепени обекти. Тези изследвания напреднали бързо, особено в Съединените щати и в Съветския съюз. Резултатът бил, че до края на 20 век Съединените щати разработили най-мощната неядрена обемна бомба, създавана някога. Става дума за GBU-43B, известна също като МОАБ, бомба за масивна въздушна експлозия. Прякорът и майка на всички бомби говори сам за себе си. Дълга е 10 метра, диаметърът е 1 метър и тежи 9,5 тона. Може да бъде хвърлена само от гигантски транспортни самолети, като С-130. Експлозията й причинява щети, сравними с нискосилова ядрена детонация. Зоната на сигурна смърт достига приблизително 150 метра, а частичните щети могат да се простират до 1,5 километра. Първият тест на тази бомба се проведе през 2003 на тестов полигон в Флорида. През април на 2017 година тя беше използвана за първи и за сега последен път в бой в Афганистан за унищожаване на тунели на терористична група в планините. Русия не остана назад. В началото на 20-те години на този век руснаците също разработиха въздушна вакуумна бомба с изключително висока разрушителна сила. Тестът бил проведен през 2007 година, а руските държавни медии обявиха, че това е най-мощната въздушна бомба в света и безпрецедентно оръжие. В съответствие с американския прякор, бомбата получила името баща на всички бомби. Цялата информация за нейната сила обаче идва единствено от руските държавни медии. До днес нито един независим източник не е потвърдил тези данни. Гледайки всичко това, изглежда почти като дисфункционално семейство, извадено от сериала «Семейство Адамс». За разлика от това забавно семейство обаче, с термобаричните бомби определено не може да се шегуваш. Използване в бой. За разлика от ядрените оръжия, няма международен договор, който изрично забранява използването на термобарични оръжия. Също така, те не са включени в договорите, уреждащи оръжията за масово унищожение. Това обаче не означава, че върху тях не се прилага международното хуманитарно право, което забранява атаки срещу цивилни и невоенни цели. Ако щетите се считат за прекомерни или несъразмерни, това е категорично незаконно. Според много експерти, тези два принципа се нарушават систематично по време на руската инвазия в Украйна, започнала през 2014 година и продължаваща до днес. От 2022 година Русия многократно използва срещу Украйна многоцелеви ракетни системи с термобарични бойни глави, монтирани на шасито на танка Т-72. Тежката огнеметна система, известна като ТОС-1А, също използва термобарична муниция. Много западни военни експерти многократно съобщават в репортажи, че Русия използва термобарични оръжия в войната в Украйна. Особено военният експерт Густав Гресел от Европейския съвет за външни отношения твърди, че използването на термобарични оръжия в жилищни райони представлява военен престъпление. Един от скорошните примери за тези атаки беше нощта между 2 и 3 май 2025 година. Украинският град Харков с над 1 милион жители бе атакуван от дронове модел Геран-20 с термобарични бойни глави, което причини големи разрушения и множество цивилни жертви. Трябва да се припомни, че това не беше първият път, когато Русия използва вакуумни бомби срещу цивилни.
Първото използване датира още от времето на Съветския съюз по време на войната в Афганистан между 1979 и 1989 година. По време на този конфликт термобаричните бомби широко се използвали срещу укритията на афганистанските бойци в планинските райони и пещерите, където обикновената муниция имала ниска ефективност. Използването на вакуумни бомби срещу бунтовнически сили в Сирия също привлече значително медийно внимание. Подобно на Украйна, те бяха разположени в гъсто населени градски райони. Руската армия също стана печално известна с използването на тези бомби по време на конфликтите в Чечения през 90-те години. Тогава използването на термобарични оръжия в градските центрове предизвика остра критика от организации за защита на човешките права. От тогава изразът «вакуумна бомба» се е превърнал в символ на крайната жестокост на съвременните конфликти в съзнанието на хората. За терористични държави и обикновени убийци, обаче, това вероятно звучи като похвала, тъй като жестокостта е един от основните инструменти за постигане на целите им. Както се вижда, вакуумната бомба не е градска легенда или измислена история. Това е реално оръжие, което е използвано многократно в различни военни конфликти. Нейната разрушителна сила отстъпва само на ядрените оръжия и справо може да се нарече едно от най-ужасяващите оръжия, създавани някога. А най-ужасното е, че тя причинява не само физическа разрушителност. Съществуването на вакуумната бомба допълнително замъглява самото определение за това, какво е и какво не е оръжие за масово унищожение. И ако ви е харесало днешното видео, не забравяйте да дадете лайк и да го споделите с приятелите си. Благодарим ви, че гледахте до тук. Ще се видим в следващия епизод тук,